Наслади се на неповторимия френски чар. Ела от понеделник в Lidl и вземи френски салам с орехи за 5,99. Финни маслени бисквити. С други думи, направо ти идва да запееш от тази цена. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. Супер събота в Lidl! Само тази събота, 3 декември, купи Аргус силна бира, половин литър, само за 69 стотинки. Или кътрав чипс кръсти крок, 150 грама, само за 99 стотинки. Lidl заслужава си. С други думи, направо ти идва да запееш от тази цена. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. Понеделник в Lidl ви очаква голямо гръцко празненство. Купи гръцки зехтин Extra Virgin само за 9,99. Оригинална гръцка халва за 5,49. Или дзадзики само за 1,19. Lidl заслужава си. С други думи, направо ти идва да запееш от тази цена. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. За да си сигурен, че матчът ще ти хареса, трябва да се подготвиш добре за него. Ела от понеделник в Lidl и вземи бира за 1,39 и 11 бургера за 9,99. Лятото е време за грил и футбол с Lidl. С други думи, направо ти идва да запееш от тази цена. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. За всеки ден, за всяка крачка, ела от четвъртък в Lidl и вземи маратонки Умбро за нея или него за 39,99 чифта. Lidl заслужава си. Вече знаеш защо. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. С Супер Пет в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Ела от понеделник и вземи кърначе Стара планина за 2,89. Бял хляб с сусамена поръзка за 71 стотинки. Деликатес. С други думи, направо ти идва да запееш от тази цена. Lidl цена. Високо качество на ниска цена. Плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между качество и цена. Получаваш и двете. Вземи от четвъртък дини за 1,39 кг и български розови домати за 2,49. Lidl и Global Gap. Гаранция за качество. Качество на ниска цена. С Супер Пет в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Ела от понеделник и вземи кърначе Стара планина за 2,89. Бял хляб с сусамена поръзка за 71 стотинки. Деликатесна шунка за 2,39. Кока-кола мултипак за 3,59. И белгийски бомбони с пълнеж за 4,99. Lidl заслужава си. Вече знаеш защо.